Това е за теб, клип. Това е твоето парти. Уи! Сега ще видиш. Сега, това не е доброто дете. Помириш Евки. Аз ще помириш. Само в YouTube. Само в Instagram и YouTube. И Facebook. И... Виж комод скок. Теди, това е само за теб. За други хора не. Съжалявам, че не сме се пуснали на геймът. Не знам. Уау! Виж, сега започва истинското парти тук. Ето го. Това ще ти хареса много. Да, налага се. За малко да успея да дойда. Моят трамплин ще бъде голяма и толкова. Евке, виж, скочих при теб. Гледай сега. Видя ли? Много беше лесно. Само малко нагоре. Ей така. За малко да успея, нали? Теди. Това е за теб. Няма да го направиш, но на Майнкрафт се налага. Няма да го направим на живо. Сега ще го кажа. Че няма да го направим на живо. Джерой, не мога ни! Виж аз колко съм красив, Теди. О, да, бе. Що ли тя? Нищо не ради. Котенце. Сега тази игра е за теб. Теди, не бих да го правиш. Но се налага аз да го правя. Теди, това е за теб клип. И какво? И кажи го. И... Чао.